И здравейте хора, днеска ще играем Cuphead Mobile. Дайте лайк, ако ви харесва видеото и се абонирайте за канала ми. Това между другото е Cuphead Mobile, от един сайт в Google написах Download Cuphead for Android и ми излезе там много сайтове, аз първия, защото първия сайт е най-добър. Оттам се изтеглих. Май беше, да, 226 мегабайта е. Но аз взех цялото там за около 8 мегабайта там е. Това че аз поиграх малко. И да. Това мисля още първо ниво да почна. Ето да, това е първото ниво. Да. Сега. Днеска само като сетих, че Cuphead има за това за Android, веднага изтеглих. Може дори да има за Apple, не знам, за iOS. Първоначално като се вземе, че... ще бъде... Първоначално като се вземе, че... под туториала... Това тук трябва ни парички, ама защото аз съм го учих миналото нивото на няма това да съм парички. Иска цяло да се питам на много ниво на Майко! Не! Какво стана? Не трябва. Свалихме се. Дори, защото аз съм... Майка ми платила Netflix. Това в Netflix е... Филма Cuphead. Добре, сега тук не виждам. Тук има една първата цялата. Просто сме трябва да ме играм. Аре, вече ще чудим. Ето една супер атака. Тя не е много добра. Добре, че съм снимали. Ебисон, дори накрая. Добре, сега ще такова второ ниво. Без като снег. Кой е да гейм? Сега трябва пак да започнем. Да, между другото за лаптоп, за компютър струва 44 лева. В едни сайта имаме безплатно. Там са по 6 гигабайт. 4 гигабайта, защото днеска се изтеглих на лаптопа. Аз имам и на PlayStation. Тя има и за PlayStation, де. Да, изтъпвам ниво. Тук е шопа с какво неща. Това ниво. Днеска точно него се затрудних. Одеве, като минах майко. Цялото ми изпитам за да поминам. Тук мисля, че ще кажа, ама аз не сте посадя. Това играта е в един сайт в Google Sarkasa Softonic. Най-високо не го изтъпва. Да, това ще се спитам да не бъде също. Това ще да се спитам. Мисля, че сега почва как ми това ще малко да се вече. Така е, супер атаките. Имам 4 живота, те в принцип спорт с 3 маски и бонус на спорт. И да, окей.
Ето с моркова тук. Точно него се пътах цял ден да убивам. Винаги чаем под моркова и стреляме нагоре. Това е най-лесният начин. Добре. Бързо. Не. Добре. Така не обичам да ме това. Дължи живот. Да не това да направим. Малем се, че ще го правим. Не знам да се бъдам. Аре, бе, ти сколько блока? Ето. Айде, най-после. Я сега да видим къде ли рекорда. Взимам пак съм за C+, това е четвърка. Да, C+. C минус! Да, защото тук имаме... Аре. Сега ще опитам едно друго да мина. Да, точно тук е такова. Тук кораб тук си не бе жаден. Мисля утре на него да кача видео. И да. Почваме. Утре очаквайте няколко две видеа с моя приятел, ще играя на моя най-добър приятел. Ще играем на Brawl Stars двамата. И после още навир на Cuphead пак. Те смъртните почета. Аз мисля, че трябва да се убиват, просто трябва да скочиш дабл джамп да направим тях. И да. Чим. Айде. Вече имам нова сила. Но, я. Старим новата. Ето, супер. Айде. Сега мисля, че... Не беше. Ето още не играм. Вече мисля, че можем. Изра минимум. Да. Да. Сега просто трябва да минем. Ето. Това не води към отбора. Ти вече се минал. Има нещо. О, такова някакво... Каквото ниво е? Тиквам. Ето ме гледаш видео. О, не, само да погледам. Един мой приятел има тук, ще има PlayStation 4. Да, добре. Значи, един мой приятел има такова PlayStation 4 има Cuphead, там игра става за двама. Май дори за повече. Има два джойстика. Да. Значи дайте лайк, ако ви хареса видеото и се абонирайте за канала ми. Ай, утре чакайте 2 видеа. Чао.